Здравейте! Отново сме заедно в кухнята на Звездев. Продуктите за рецептите са подготвени, остава да разберем и какви са те. Като начало, бързото ни ястие, с което бихте могли сравнително малко време да прекарате в кухнята в търсене на най-вкусното, ще бъде пиле пармезан. Звучи помпозно, но не е настъргано готово сирене пармезан, което в повечето случаи не е пармезан, да не кажа всички, но така му казват. Пиле пармезан. Ето и необходимите продукти. Едно пилешко филе. За панировката ще ни трябва едно яйце, 1-2 чайни чаши галета, 50 грама настъргано сирене пармезан. За доматения сос, половин буркан домати, около 200-250 грама, половин главичка кромит лук и няколко щипки сушен чесън, 1 чайна лъжичка риган и кашкавал за настъргване и покриване на шницелите. Ето и начин на приготвяне. За пиле пармезан. Първата ни рецепта е пилешки гърди, които ще овалям в смес от яйце и настърганото сирене пармезан, което е ароматно и в случая е по-скоро подправка, отколкото основен продукт. Смятам пилешките гърди да ги разделя на 2 или на 3 парченца според големината и да ги изтъня с помощта на фолио. Затова съм подготвил фолиото. Сега ще взема месото и ще го разрежа, така че да получа шницелчета. Два са вариантите да сготвим месото. Единият е по по-вредния начин, чрез изпържване. Другия е по-бавен и по-здравословен, защото се прави чрез изпичане. Аз ще избера втория, който отнема 20 минути, а пък първи отнема десетина. Струва си да се опита. Разрязвам месото на малки парченца. Ето тук тези кървави парченца, които са останали при обезкостяването, ги махам. Те не са ни нужни. Бонфиленцата. Няма нужда да ги изтънявам. Те са достатъчно крехки. Само тук, където има кървави парченца, ще ги почистя. Така че се получават 4 шницела. Този, който е малко по-дебел, ще го разрежа частично. Ето така, за да мога по-лесно да изтъня парчетата пилешко. И, за да не се накъсва, по-лесно е, когато използваме пликчето. Това е много стар способ, с който изтъняваме и свинските пържоли, котлети, пилешки филенца, само риба няма нужда да се изтънява. Тя не е с такава мускулатура, че да трябва да се използва чукче. Каква е целта на изтъняването? Да разкъсваме мускулната тъкан, благодаря на зъбеното чукче. И по този начин месото винаги е по-крехко. Поема по-добре ароматите, солта. Така че, ето по този начин имаме първото оформено филенце. Махам го. Следва втора част. Така, когато изтъним месото, много по-бързо се сготвя. Така, сега всяко месо подреждам и осолявам. Както е модерно, може и с хималайска сол. И също важното е да има някаква сол. Само не калевата, която при готвяне може да вгорчи яденето. Тя се слага винаги в края, когато яденето е изпечено или супата е сготвена. Така, следващата стъпка е в купата да сложа едно яйце и да го смеси с пармезан. Като естествено всяко ароматно твърдо сирене, което е достатъчно зряло, то за това и толкова твърдо, може да се използва. Само разбивам яйцето и ще сложа около 50 грама от настърганото сирене пармезан. Това е една универсална панировка, с която можете да панирате рибни филета, крехко свинско, имам предвид контрафиле или бонфиле, а защо не и телешко говеждо бонфиле. Иначе пържолите не са подходящи за този вид паниране. Така, сега в тази ароматна смес трябва хубаво да овалям пилешкото месо. Получи се една гъста кашичка, която създава неустоим вкус на пилешкото. И когато го натрия, ето по този начин, трябва да го сложа в съда, в който имам галета. Изобщо панировката може да бъде нещо много интересно,
когато се променят някои съставки. Като например, към обикновената галета можете да прибавите смлени ядки. Те могат да бъдат най-различни. Орехи, бадеми, лешници. Това са най-често срещаните комбинации. Обаче има и по-екзотични, но и доста по-скъпи. Шамфастък, тогава имаме много интересна зелена коричка, а също така и кедрово семе. Още по-скъпо. Да не говорим вече, ако започнем да използваме макадамия и други такива екзотики. Така, ще сложа тавичката да подредя месото. Ето така намаслявам и прехвърлям яденето. Така ли не, че ароматното сирене вече е настъргано и поставихме всичко в тавичката. Тази галета само трябва да я претрия през по-едра цетка и я използвам за следващите панирани неща. Фурната. Загряваме я до 180 градуса. Така поставяме месото да се запече за 10 минути. Сами виждате, тъй като е бедно на мазнини, няма да е толкова калорично. Както вече казах, колкото ако използваме тигана и го изпържим. И докато чакаме, няма да скучаем. Има още нещо, за да стане яденето много вкусно и интересно. И това е доматения сос, основен доматен сос, който ще е от малко кормит лук, чесън, риган. И за да довършим, да запечем ястието, ще ни е необходимо да използваме кашкавал или някакво друго сирене, което може да се стопи, докато печем ястието. Ще ни трябва, може би, половин буркан домати от големите, около 250-300 грама. Аз вече съм извадил доматите, смачкал съм ги с пасатора, така че да бъдат като сос. В тигана ще загрея съвсем малко мазнина. Зехтин, за по-оригинално, понеже вече усещам, че рецептата е в средиземноморски стил, щом има пармезан и босилек или риган, нещата вървят натам, към Средиземно море. Мъничко кромит лук, наситнявам го и съвсем за кратко го запържвам, но трябва наистина да е много фино нарязан, за да може да се получат нещата. Пълно достатъчно. Една, две супени лъжици, ситни купчета, кромит лук. И чакам да се стоплим зехтина. Да видим дали това е така. Не е естествено. Какво друго? Подготвил съм обикновен кашкавал. Разтъргал съм го. И за кратко само запържвам кромида. След което слагам доматения сок. Ето това е, което трябва да се случи. Този сос не трябва да се вари дълго. Достатъчно е само да го затоплим, за да полеем пилешкото месо. На силен огън запържвам. Не искам да се зачерви лука. Само да оставя аромата в олиото, в случая зехтин. Имаме домати. За да оцелим баланса на соленото и сладкото, ще трябва да сложим и маничко захар, не само сол. Така че, половин чайна лъжичка захар, непълна, и непълна чайна лъжичка сол. Защото сиренето пармезан, като зряло сирене, което отлежава дълго време, е доста солено. Затова внимаваме с солта в доматения сос. Ето така, ври минутка-две, само да се уплътни. И сега ще ароматизирам с мъничко чесън. В случай ще използвам чесън на прах. Можем да сложим и скилитка чесън да я запържим, но този, който имам, вече прорасна и не мога да го ползвам. Остана сега да подправя с една чайна лъжичка риган и изключвам котлона. Получава се един гъст, много ароматен сос. Това е универсален сос. Много добре се получава тази комбинация. Лук, зехтин, домат и можем да извадим месото, което няма да променим кой знае колко вида си, тъй като не се зачервява така, както при пържането. Нанасям от доматения сос и покривам с кашкавал.
Можете в индивидуални съдчета да приготвите ястието, може в гювечета или в гондоли, които виждам по пазарите вече ги има, там където предлагат керамични изделия, за да имате едно ястие, което е по-различен начин приготвено и презентирано. Така че върху всяко месо, хем ще стане по-сочно, хем ще стане по-вкусно, нанасяме от соса. Не трябва да плува в домати яденето. В последния момент само поръсвате с кашкавал и запичате. А това отнема не повече от 10 минутки на месото, когато е изтънено. Не му трябва дълго време да се пече. Затова пилешкото филе винаги е в категорията меса за ала минути. Така че 10-15 минути е труда. През останалото време слагаме масата. И семейството трябва да седне и да благодари на домакинята за вкусната вечеря, която е много засищаща и апетитна. Изтъняваме пилешкото филе, оформяме с чукче тънки шницели. В купа счупваме яйце и добавяме сиренето пармезан. Оваляме всяко филе в тази смес, а след това в галета. Печем във фурна, загрята на 200 градуса за 10 минути. През това време приготвяме доматения сос. Лука се нарязва на ситно и се запържва за секунди в зехтин. Добавяме пасирани домати, подправяме с чесън и след 2-3 минути добавяме риган. Върху всяко запечено пилешко филе се слага по няколко супени лъжици от соса. Поръсва се с настърган кашкавал и се запича още 10-15 минути при температура от 180 градуса.